Това, което искам да ви кажа сега, всъщност е провокирано от едно видео, което гледах, което беше, в което се казват много истини за това как нашата родна полиция се държи с протестиращите граждани и просто нямам думи от нещата, които видях, как полицията бие обикновени протестиращи хора, притиска деца, измъчва, тероризира. Искам да задам един въпрос. Вие, които сте толкова отворени полицаи и викате на деца, защо не отидете така викате на мутрите, бе? Или сега ще кажете, че не знаете кои са мутрите, едва ли не, че това не е ваша работа. Вие ни правите за срам и позор, просто нямам думи да опиша колко съм разочарован от вас. Аз си мислех, че нещо се промени от 2009 насам, когато видях протестите срещу ГЕРБ. Просто нямам думи. Отвратително е това, което правите, и аз ви гарантирам, че вие ще си платите на целият български народ за това, което правите, и няма да ви се прости. Срам за всяка власт, която позволява това нещо да се случи. Вие не можете ли да се усетите, че вашите деца също са част от този народ, и че вие, боклуците такива, също сте част от този народ и защитавате интересите на хората, които продават държавата ни? Вие на кой свят живеете, не знам. Тръгнали да посягате на обикновени граждани и го правите безнаказано. Защо не посегнете на някой мафиот, бе? Защо не отидете посегнете на братя Галеви, малумници? Защо не посегнете на някой от политиците? Защо някой не спря Волен Сидеров, когато тръгна да бие бременна журналистка? Или когато притиснаха един човек, който им зададе въпрос, един журналист, който им зададе въпроса защо подкрепиха правителството, което казаха, че няма да го подкрепят, и те го подкрепиха. Правителство, в което участва и ДПС. И тогава Волен Сидеров го удари в стомаха, скрит от камерата. Защо? Защо това нещо се случи? Защо оставяте политици да се разминават безнаказано за своите действия, чрез които унищожават държавата, унищожават живота на вас и на вашите деца? Толкова ли са ви малки мозъците скапани, бе? Единственото, което искам да кажа, не пожелавам на вашите деца някой да им причини това, което вие причинявате днес на България. И не се чудете защо, когато се пенсионирате, хората идват и почват да чупят прозорците на къщите ви и почват да ви ругаят по улиците и да ви обижат. Защото когато се пенсионирате, вие вече сте обикновен гражданин, господин полицай, господин шибан жандармерист. Това заслужавате вие, бокуци скапани, мършеви, долни. Вие посягате на българският народ. Той ще ви отвърне. Защитавате мафията, защитавате мошенниците, но това ще се отрази и на вас. Аз ви го гарантирам, бокуци мършеви. Просто нямам думи и съм изключително бесен. И следващия път, когато ние излезем на протест и когато бъдем хиляди, милиони, тогава искам да ви вие как ще биете. Защото когато бяхме 2 милиона на протест, никой от вас не се осмели да посегне. А когато намаляха вече, тогава почнахте да се правите на важни, на гангстери, на някакви там бивши мутри, скапани, нещастници. Защо не откриете кой убиеца на сестрите Белнейски? Аз даже си спомням, имаше един случай преди време, когато едно дете съвсем случайно, без да иска, малко дете ударило с топка полицейска кола, вследствие на което детето беше цялото посинено и пребито като куче, а полицай беше го срам да се яви пред камерата. Срам го беше да се яви пред камерата, но не го беше срам да направи това нещо, нали? Помня и случая, в който пиян полицай уби 2 малки момичета в един парк. Това ли сте вие полицията? Затова ли искате да ви уважаваме? За да ни биете? Вашите заплати се плащат от нашите данъци. И вие нямате право да посягате на народа. Това е, което искам да кажа. Приключвам от тук. И просто искам да кажа, че българският народ няма да забрави това, което се случи. И протестите няма да спрат, докато няма някаква реална промяна. Никой вече няма да се върже на лайнарските политически игрички, де си ги играят нашите господа управляващи в кавички, защото те изобщо не управляват, а някой друг управлява за
за тяхното име. И според мен това са Ахмед Доган, Ердоган и принц Чарлз и не знам още колко много други хора. Идва и вашият ред. Няма ненаказано зло. Ще си платите. Приключвам до тук и молете се Господ Бог да ви прости, защото може много скоро да се озовете на оня свят. Довиждане.